ще си намеря нов. Хайде. Проба. Но две. Чуваме ли се? Чуваме се. Но две. 4-6. Но две. Три се прибра от Англия. Вече не сте само но две. Три се прибра. Тук си е три. Ехо. Три, вземи на майката един от много... Здравейте, драги зри... Стойте малко. Да, ма, те бяха един-два, но сега и бяха на две. А, така. А, вече сме HD 4K. Това е големия приятел, дето лае по принцип. Не съм чувала на половина лае. Това е същото куче. Значи няма като го пуснат, както иде. Обаче кафе не може да си направим тук лошо. Може. Как ще не може? Веднага ще ти направя кафе. Готови сме, заредихме кемпера след 2 часа нареждане на кемпер. И сме готови за тръгване. Най-накрая. След 100 години стигнахме и до кемпера да тръгнем. Сега ще тръгнем и някой ще си е забрал нещо. Тръгваме, трябва да минем през рибарски магазин, през аптека и чак тогава вече сме официално тръгнали. Първо спирка риболовния магазин. Хапни, мама, хапни. Жина, здраве, ето гриза и баница. Ето го с влогъра ми. Аз не съм влогър, бе. Не. Аз какво съм? Сестрата. Ти си от друга земя. Ти си мама англичанка. Ето. Другата жена ни е донесла баница, мафини. Обнали сме сестрата. Здрасти, здрасти. Детелини, детелини, детелини. Трябва да свикнем да влогваме. Че сме отвикнали. Ето ни го апартамента. Ето тук е ралица. И приготвяме за вечеря. Ходихме да паркираме кемпера с тати. Ходихме до плажа. Извадихме багажа. И сега приготвяме за вечеря. Много е топ. Много е топ. Така, първо вечер на... на посиди. Сега ще ви запознаем с нашите хора. Камене, нищо се не види! Тича пръсите, не разбираш. Тича пръсите. О, не, верно, сега ще наговова. Да. Yes. What's тука going на on, guys? Виж, то ни е вроден талант. Елица! Така наблюдаваме интензивно редене на купче. А на английски ли трябва говоря? Да, моля не. Защо? Така. Не, трябва. Не. Тук вижте осветлението. Едно, две. Тук линчето ще получи удар след малко. Да, виж го да направим готов сцена и влогаме всеки ден. Абе, ма, Герго, 20 човека максимум. 20 човека, ма, тебе колко ти гледаш, бе? Сами. 20 човека максимум. Аз имам гейминг видео с 50 гледания. Добре, сега бърз тур на всеки от тук. Този бърз тренер има 40-40 хиляди гледания. Това момче не е добре, също му нещо му хлопа дъската. Линчето ще получи удар заради телефона и който е тук. Вау! Това са тримата умници, тримата глупаци. И съм двама. А ти какво си? И аз съм четвъртия кухия. Ти си бутушен. Е, там са родители, това може да зумва.
Не. Е, добре, там са родители. Казваш камен ще зумне, камен не зумне. Това там са родителите. Може да се спръчи да го посочиш. А, тук ли са? А, ето ги там. А, камен, я посочи ти. Малко надолу. Не, там. Там ще са родителите. Да, да, ето, да, нещо такова. Да, да, там ще са родителите. Те имат малко по-трудно осветление от нас, но да. А всичко, всичко благодарение на линчето, което след малко ще е получи удар. Добре, сега си много. Продължаваме с Руби Купчето. Спря камерата, май. Тя снима. Не бе снима. А, добре, окей. Ама то не се вижда краната. Това е много забавен влог. Не, това ще не е. Може го зарежеш всичко за това. Intensive Rubik Solving. Някаква музичка, да? Мамка ми. Добре, когато слушаш Руби Купчето, кажи да пусна аутро мюзик. Ще пусна аутро мюзик, като слушаш Купчето, така ми кажи кога. Ох, сеяхте ме. Така. Ще снимаш 5 минути. Нищо, сега камен нищо. Няма да сложи. Да, моля те спри. Но не знам, че вече ви е скучно, така че... Видяли фона на Вовкович? На кой? На не, не го бе. Видях. Колко е резултат? Не, знаме също. Може ли да го спреш? Не снимай, да. Фала на Вовкович. А можеш ли да го цъкнеш? GoPro, stop recording. Да, бе, не те чу. Спираме за сега. Тони. Никой не те пита. Добре, спираме. До следващия влог, приятели. Здравейте, приятели. Не, не, почнал, я пак да ме прави. Аааа. Така. Добре, то си последното парче. Така, чакай. Стой. Добре, имаме много интересно нещо в момента. Я вижте. Пускай аутрото, пускай аутрото. Спускай си музика, бе, то свърши. Не, разме, никога разбуди. Пусни музика. Чакай. Кога? Ето сега. Кога? Добре, добре, чакайте отново, отново. Втори дубъл. Чакай. Вау! Браво! За подкрепата, благодаря на мама и тати. Благодаря на учителката по музика. То пак се пуска. Ами, какво става, бе? Това е, защото е про. Да. Виж, и той може да работи без да е включен. Добре, довиждане. А, чай, копче.